В черешката на тортата. 5-степенно меню от традиционни БГ ястия. Започва черешката на тортата. Здравейте, аз съм Станислав и съм днешния домакин в черешката на тортата. Повечето от вас може би ме познават като финалистът от Hell's Kitchen 6. Всичките ми хобита са свързани с кухнята. Обичам да точа ножови, обичам да чета кулинарна литература. Покрай готвенето се появяват все повече страсти, свързани с готвенето. Примерно ножарството ми е много интересно. То е също така български занаят, който е почти изчезващ. И за мое щастие аз съм се свързал с един от най-добрите ножари в България, който аз му споделих, че искам да направя собствен нож. Първия си нож да го направя, нали, това ще е страшна гордост за мен да направя собствен нож, да готвя с него. И той ми предложи под негово ръководство да ми осигури терен, да ми осигури материали и да ме научи да правя ножови, което аз съм изключително щастлив, че ще имам тази възможност. Сега аз съм ви подготвил едни изненадки и сега искам да ви ги дам. Кажа ли? Да ти помогна ли с нещо? Сега. Първо започвам с тези подаръци, после ще преминем към тези. Така, понеже всеки е индивидуално за всеки. Така. Този е за Симона. Аз съм първа. Заповядай. Благодаря. Аз и без това нямам търпение. Сега ще ги отваряте едновременно. Чакайте първо да ги раздам. Едновременно каза човека. Аз нямам търпение. Този е за мен, благодаря. Това е ръчна изработка от един от наистина най-добрите майстори в България. Надявам се да покорите нови кулинарни върхове. Аз имам опит с неговите Много ти благодаря. произведения. И тук съм ви приготвил по едно подаръче. Няма как да дойдете в долината на розите да не ви подаря розова вода и сладко от рози. Типично. Така че, Чоткин, заповядай. Благодаря ти. Супер. Браво. Полина? Може да отваряме ножовите? Да. Супер. Да. Благодаря. Много ми хареса изненадата. Изключително много се впечатлявам от ножове. Аз лично имам доста и много ми хареса този нож, изработката. Идеята на Станислав за тази изненада определено много ми хареса. Аз съм ценител на ножовете. А и розите също. Това са професионални кухненски ножове, за ползване са. Така че искам да работите с тях, да ги събити, да ги точите. Каквото искате това да правите. Аз даже ще ви готвя шкафовете. вечерята с него. Айде. Ноже. Впечатлен съм. Благодаря ти от сърце, наистина, погрижил си се за всеки детайл от А до Я. Вечерята на Станислав беше много интересна, приятна, уютна, с интересни ястия и вкусни и много хубави подаръци, които ще ми стана спомен за винаги. А сега е време на тръгвам, защото ме чака път, а утре ме чака готвене. Така че очаквайте ме утре с моето готвене.